Какво ще се получи, ако смесите банан, яйце и какао? Ще ви кажа какво уникално вкусен кекс. В случая обаче аз ще използвам шоколада в протеинна прах на All Good, защото протеина прави кекса достатъчно сладък, няма нужда от допълнителни подсладители, за разлика ако сложим какао. Предпочитам протеина пред какаото, защото така обогатявам кекса и с витамини, минерали, български пробиотик и увеличавам съдържанието му на белтачини. Към кекса добавих малко бакповер, сушени плодове и ядки, разпределих в 2 форми, може и в една и изпекох на 180 градуса за 30 минути. Няма нужда да ви казвам колко вкусно се получи. Едното кексче е 270 калории с 20 грама протеин в него. Напиши ми дали кексът ти хареса, запази си видеото в любими, ако искаш да си го направиш по-късно. За допълнителен прием на протеин ще хапна кекса с малко натурален скир. А ако искаш още идеи за балансирани ястия, с които да влизаш във форма без да гладуваш, си вземи моите карти с рецепти. Целувки!